Да знаете, аз победих всички. Бих се. Виждате ли тази висулка? Бившата ми приятелка ми я подари, за да ме пази. Що ме бивша, значи сега нямаш връзка. Ей, Жули, стига! Аз първо го харесах. Стига, Жужа, ти си имаш Патрик. Е, момичета, всъщност всички имаме връзки. Да, момичета, вече съм необвързан. Аз не съм брат ми Смайли да тичам след една мажоретка. Когато те видях, веднага разбрах, че си по-добър от Смайли. Мускулите ти са по-големи. И си по-висок и говориш по-уверено. Да, момичета, такъв съм. В квартала всички момичета викат под терасата ни: Майки, излизай, майки, излизай! А ти излизаш ли при тях? Не, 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 не излизам. Не съм мой тип. Колко готино дъвчеш! Моя търтем не дъвче така. Ти крава ли си избираш? Не се срамувайте, вземете си. И за мен? И за мен, и за мен, и за мен. Успокойте се, момичета. Маруся! Хей, Патрик, не отивай! Да вървим, разбрах всичко. Чуваш ли какво ти каза Артем? Разкажи нещо друго. Да, хайде. И аз вече дъвча дъвка като теб. Какво? Като цяло Смайли е моя пълна противоположност. Аз съм готин, а той не е. Вау! Жули, не разбирам, защо стоиш тук, слушаш с отворена уста? Жужа, не дей! Маруся, ела да ти кажа нещо. Ако не дойдем, какво? Това е вашите гаджета ли са? Ей, момче, приказки ли разказваш тук? Кой подяволите си ти? Какво си забравил? Какво правиш в нашето училище? Защо ухажваш нашите момичета? Да не би да ги карам на сила. Нещо имаш да ми казваш ли, а? Слушайте, момчета, по-добре не се закачайте с него. Чужа, да вървим! Часът започна! Чакай, Патрик, още не съм приключила с Майкъл. Да тръгваме, казах! Леле, колко готин пич. Уважение, уважение. Да, Патрик, не обръщай внимание. Жули, искаш ли да ти купя шоколад днес след училище? Искам, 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 Артем! Тогава да вървим в час. Хайде да тръгваме. Чуй, Маруся, ако те видя пак да говориш с него, знай, че ще си останеш сама. Добре. Да тръгваме. Чао, Майк, до скоро. Няма да го видите скоро. Е, най-после си взеха красавиците. Момичета, сега ще ви разкажа. Разкажи ни! Какво стана? Вчера бях на среща с Игор. И? Вау! Трябваше да се целунем. Но? Трува ми се, че Игор не знае как да се целува. Настя, голяма работа! Смайли също не можеше, като започнахме да излизаме. Момичета, какво говорите? Вежди все още не знае как. Настя, не се тревожи! Момичета, много ви завиждам. Аз ако имах гадже, щях да го науча да се целува на втората среща. Лила, ще имаш някога! Костя, чули? Смайли, не знам как да се целува. Даяна го научила. А кой научи Даяна? Стига! Нали ти ми каза? Костя, аз целувах Даяна само по бузата. Няма значение какво си говорят там. Чакай, слушай. Между другото, Даяна, какво става с Смайли? Ами, момичета, той се сдобри с треньора си, така че следващата седмица ще се върне в нашето училище. А също и отношенията ни ще са отново по-хубави. Добре. Между другото, Даяна, брат му продължава да се навърта наоколо. Какво? Майкли, какво прави тук? И аз това питам. Не дай си Боже той да учи тук. Е, защо, момичета? Аз го харесвам. Той е много уверен. Би било чудесно, ако учи в това училище. Леле, Лейла, представяш ли си, ако започнеш да се срещаш с Майк, ние с теб ще станем роднини. Не, Даяна, това изобщо не е добра идея. Яна, ревнуваш ли? Ти имаш вежди. Да, имам вежди, но Смайли също е сладък. Яна, сериозно ли? Даяна, успокой се, шегувах се. Какво говорят? Не мога да чуя. Каската ми пречи. Дима обсъждат баскетболиста Смайли и неговия брат-близнак. Умръзна ми от тези близнаци! Момичета, вижте! Майк идва! Майк? Здравейте, най-готините момичета в училище! Здравей, Майк! Я кажи, чувал ли си скоро Смайли? Даяна, обади се на твоя Смайли и разбери. Майк, ще учиш ли в това училище с нас? Яна, виж как се държи нашата Лейличка. Да, чак ми призлява. Аз вече подадох документи за това училище. Готино! Даяна, какво му е готиното? Вежди и Смайли бяха най-готините момчета в училище. А сега ще се появи и този. Не знам, Яна, ако Смайли и Майк учат заедно, това би било хубаво, не мислите ли?
Супер! Аз мога да ти покажа училището. Имаме страхотно училище. Да, аз съм тук от около час. Страхотно училище, наистина. Момичета, струва ми се, че няма да го приема. По-добре ще, ако не го приема. Настя, защо мислиш така? Прави се на хъмти-дъмти, а ние учим в сериозно училище. Но не си бил в столовата. Искаш ли да ти я покажа? Можем да си вземем по едно какао. Хей, момичета, нашата Лейла не си губи времето. Тя вече си е запазила майк. Слушайте, момичета, столовата по-късно. А вие знаете ли, че докато си говорите, ви подслушват... Какво каза? Ей, там под стълбите има две мишки, които подслушват разговорите ви. Надават ухо. Какво? Дима, какво правиш тук? Братко, напълно ли си поудял? Не, просто си стоим тук. Костя, ти ли? Излезте бързо, какво търсите там? Всъщност се криехме тук. Дима, Костя, не се ли научихте вече? Първо ни шпионирахте в дамската съблекалня, след това ни подслушвахте в туалетната, а сега... Даяна, той не подслушва само тук. Все още се навира в стаята ми и подслушва всичките ми телефонни разговори. Защо крещите? Продължавайте да общувате с майка и ще видите какво ще се случи. Костя, моля те, успокой се. Да, наистина, писани от вас, момчета. Да, Дима и Костя, ако не бяхте в това училище, нямаше да има толкова много проблеми. Аха, мажоретките са важни. Уважение към тях, моля. Майк, какво ще кажеш за какао? Оставете го на мира. Какво каза? Костя! Да тръгваме на тренировка, айде. И вече не ни преследвайте. И не ни подслушвайте. Леле, момичета, вие сте велики. Как разкарахте футболистите само... Ти дори не си видял колко лоши можем да станем. Добре, момичета, да отидем в столовата. Покажете ми къде има вкусно какао. Да. О, звънецът! Това означава, че е време да тренираме. Следващия път ще ти покажем столовата, става ли? Даяна, може ли да тренирате днес без мен? Лейла, абсолютно не! Всички отиваме на тренировка заедно, окей? Лейла, да вървим. До скоро. Мажоретки! Глупости! Звънецът би веднага хукнаха. Наистина вкусно какао. Е, училището е готино. Е, училище, вземете готиния майк тук. Разбира се, браво, че се върна в това училище. Честно казано, всичко беше заради Даяна. Смайли, виж. Какво правиш тук? Нещо не одобряваш ли? Какво? Ще уча в това училище. И между другото, вече се запознах с мажоретките. Ей, Майк, ти няма да учиш в това училище. Само това ми трябваше. Край, отивам при директорката. Успокой се, Смайли. Ей, Майк, какво ще кажеш за лицето ти? Видял ли си мустаците? Пих какао и ми хареса. Заради какаото ще остана в това училище. Ей, Майк, откачи ли? Какво ще учиш в това училище? Няма да стане! Тук не е за теб. Не, вие решавате, аз вече подадох документи. Подал си вече документи? Тогава ще трябва да кажа на директорката, защо беше изгонен от 10 други училища. Да, няма шанс такава репутация. Така че, дай с добро, имаш 15 секунди, изчезвай. Добре, добре, ще говоря вкъщи. Между другото, запознах се с една мажоретка. Даяна се казва, ще имаш ли против да изляза с нея? Леле, Смайли, чули? Ела тук, ела, сега ще ти кажа аз. Добре, да я тръгвам си, но ще се върна, да знаеш. Хайде, Майк, тръгвай, иначе и аз ще се разправям с теб. Предупредих те, чакай ме в това училище. Само посмей. Добре, да тръгваме, Даяна ми липсваше толкова много. Да, тя рева за теб 2 дни. Лео, наистина ли се влюби в Майк? Да, харесва ми. Аз не ти споделих, че първоначално харесах Смайли, но след това разбрах, че той има връзка. Не искам да развалям отношенията на други хора. Леле, Лейла, това исках да чуя, че харесваш Смайли! Да, Лейла, готине, а ние не знаехме за връзката. Лейла, надявам се да не харесваш и моя вежди. Не, Яна, не харесвам вежди, той не е мой тип. Хей, момичета, добре, че Смайли има брат-близнак, иначе не е безопасно за него с Лейла наоколо. Даяна, защо го казваш? Добре, както и да е, момичета. Сега започваме тренировката. Раз! Два! Здравейте, мажоретки! Даяна, прегърни твоя Смайли! Смайли! А, ето го и Смайли! О, Настя, не ме интересува. Аз ще бъда с Майк. О, Лейла, мечтай си. Ако не си забелязала, той огледа всички мажоретки. О, Настя, колко си глупава! Той гледаше само мен! Смайли, много ми липсваше! И ти на мен! Между другото, защо никога не си ми казвал, че имаш брат-близнак? Майк! Той идва тук и се прави на много готи! Ов, Даяна, дълга история! Ще ти разкажа по-късно! Смайли, имаш розови кичури в косата си! Много са сладки! Сега ще си още по-красив! Благодаря, скъпа! Вежди, ти знаеш ли, че Смайли има брат? Да. А защо не ми каза?
Мислех, че знаеш. Той дойде в нашето училище и започна да се прави на интересен. Лейла се влюби в него. Представи си, ако остане в това училище, няма да е смешно. Яна, не се притеснявай. Той няма да остане тук. С Майли вече го изгонихме. Наистина ли? Леличка, твоят майк няма да учи в това училище. Вежди и Смайли са го изгонили. Смайли, наистина ли? Да, наистина. Лейла, чули? О, Боже, Смайли, дай ми телефона на майк. Виждаш ли, Лейла се е влюбила в него. Лейла, не те съветвам да се обвързваш с него. Защо? Лейла, време е за тренировки, хайде! Ще ти кажа по-късно, дълга история. Лейла, не се притеснявай, ще взема номера на майко Смайли. Наистина ли? Благодаря.